До сега не сте се осмелявали да опитате червени устни, тогава задължително трябва да опитате сега, защото сме създали перфектното червено за вас. И ви гарантирам, че ще привлечете всички погледи към себе си. При Айлин започвам с озаряващия фондютен, тук в нюанс 3 Neutral. За нанасенето можете спокойно да използвате пръстите си, бюти блендер или четка като мен. Започвам от средата на лицето и нанасям фондютена отвътре навън. Резултатът е равномерен тен с естествена сияйност. Тъй като визията Red Lips, както подсказва името, се фокусира върху устните, искам да създам деликатен грим на очите. За тази цел използвам само трите светли нюанса от перфектната палитра сенки за очи. За да създам неутрална основа, нанасям нюанса Matte Cream върху целия клепач. После нанасям нюанса Metallic Rust, като започвам от външния ъгъл на окото и го приливам до сгъвката на подвижния клепач. За плавен преход след това нанасям нюанса Metallic Rose за останалата част на подвижния клепач. По долната линия на миглите нанасям нюанса Metallic Rust. За да изглежда окото по-голямо, преливам цвета само до средата. За плавен преход към вътрешния ъгъл на окото използвам нюанса Metallic Rose. С нашата спирала за интензивен ефект можете да постигнете перфектно извити мигли. Благодарение на формата на четката и интензивното нанасене на цвета, трябва само няколко пъти да прокарам четката по дължината на миглите, за да постигна страхотен резултат. Гелът за оформяне на вежди изпълнява обещанията си. С малката четка мога не само да запълня малки празноти, но и да оформя перфектно веждите. За да подчертая контурите на лицето на Айлин, използвам нашия контуриращ течен бронзант. Предпочитам да нанасям кремообразната текстура с четка, но можете, разбира се, да използвате и бюти блендер. Нанасям бронзанта под скулите, покрай челото, както и по линията на челюстта. С копринения течен руж сега придаваме на бузите свежест и цвят за по-жизнено излъчване на кожата. Копринената текстура е изключително лесна за нанасене. Нашият сияен течен хайлайтер е абсолютно задължителен за всяка визия на Signature. Нанасям хайлайтер тук с пръсти върху скулите. За да придадете още нещо специално към грима, можете да нанесете хайлайтер във вътрешния ъгъл на очите. След като вече сме създали безупречната си сияйна визия, искам да намаля лъщенето, особено в Т-зоната. За тази цел използвам нашата безупречна фиксираща пудра. Резултатът е кадифен матов завършек. За визията Red Lips използваме молива за устни и коприненото матово червило в нюанса Pure Red. Финият връх на молива ми позволява да очертая прецизно контура на устните, което е изключително важно при интензивните цветове. Започвам отвън и проследявам контура навътре. След като очертая контура на устните, използвам червилото за запълване на останалата част на устните с цвят. Резултатът е страхотна визия, която със сигурност ще привлече всички погледи към вас.